Криспето ТВ. Следващото предложение е да направите круиз по река Дунав. Круиз по река Дунав е друга интересна алтернатива да разгледате Будапешта. Разходка с корабче по Дунава е нещо супер препоръчително, което ви подканваме да направите, особено ако дойдете за по-кратко време в Будапешта. Този вариант от наша гледна точка е и много удобен, за да видите този невероятен град от друг ъгъл. И малък съвет, дойдете като нас ноември и се качите на втория етаж на круиза. Или си носете яки с качулка, или си вземете няколко одеяла. Студенко си е в Будапешта. Респето ти ви!